Защо клиентът не го интересува камерата ти? Клиентът няма да дойде при теб и да ти каже: ево, абате, днеска беше с много хубава камера. Клиентът има проблем, иска решение, иска резултати. Камерата е инструмент, резултатът е продукт. И ако мислиш като оператор, ти ще се фокусираш върху техниката. Но ако мислиш като професионалист, ти ще се фокусираш върху това дали видеото работи. Имало и ситуации, в които съм снимал с по-скромна техника, но клиентът е бил по-доволен, отколкото при по-скъпи проекти. Защо? Защото видеото си е свършило работата. И ако искаш да растеш, спри да се доказваш с техника. Започни да мислиш като човек, който решава проблеми. Чудили сте се защо хората, които правят много пари? Защото решават по-големи проблеми. Клиентът, освен че плаща за хубаво качество на картината, той плаща и за твоя мозък, твоето креативно мислене в критични ситуации. Колко си гъвкав, колко можеш да импровизираш, ако нещо, сценария на момента трябва да се промени. Дързайте, не спирайте да се упражнявате и да снимате, инвестирайте в себе си, в обучения и не се отказвайте. Чао!